Звезда му късмет. Браво, Наня! Браво! Айде, дай на бати Веско сега с това. Не бе, аз няма да се отвакам. Да, смени татко. Не. Веско, за здраве да Я служи. сурвакай татко. Явно сурвакай да служи здраве. За здраве. Дай на бати Веско. Падна ти. Чакай, падна му паричката. Ей. На Дамянчо, дай да си паричка. Дамянчо, падна ти. Дамянчо, падна ти паричката. Вземи се паричката, баба. Галя да бъде. Да, ще ги дам. Ама како то наистина като някоя булка, бе, гледай. Ето, сега видите Дамянчо как Бойчев се напълни с... Подарява парички и дам. Да. Дай си, ма. Виги тя Джо. Нема тесно. Наньо, Отпадам, че трябва да ги вземи, дядо. Ти го... Дамянчо, виж бати. Да не ги в джоба. Я снимам. А така? Сега съм направил снимка с под бейсик клип. Павелчо.